Авиошоу по повод 100 годишнината от първия български полет на самолет украси небето над София. От летище София тръгна и втората авиообиколка на България. Стартът ти бе даден от премиера Бойко Борисов. На 10 самолети и един хеликоптер ще обикалят страната през следващите дни. Пилотите им ще демонстрират умения на летище Лесново. Там за първи път страната ни ще е домакин на международно състезание по аеробатика с пилоти от Великобритания, Словения, Сърбия, Хърватска и България. Зрителите ще наблюдават и невероятната акробатична въздушна демонстрация на ястребите на Румъния. Въздушният транспорт се е превърнал в важен фактор за еволюцията на обществото и развитието на българската икономика. Едни от причините за изключително бързия напредък на този вид транспорт е неговата надежност и безопасност. На летище София бе представена и единствената реплика на първия български самолет Дар-1. Машината ще бъде рехабилитирана и върната в облаците, след като Транспортно министерство осигури средства за това. Такова обещание даде премиерът Борисов. Авиаторите припомниха, че България е седмата авиационна държава в Европа, която е произвеждала собствени самолети. Всъщност родната авиация води своето начало само 7 години, след като братята Райт осъществяват първият полет в историята на човечеството.